И така, здравейте, приятели! Днес ще играем Mega Games. Защото ми се играе това. Вчера снимах видео, нали, как играя Слад. Днес ще играем Mega Games. Също така много благодаря за подкрепата, която правите, и започнах да качвам шортове и горе-долу стават нещата. Примерно за 2 дена вече съм почти 20 абоната, което е левелата. Благодаря на всеки, който ме последва. Тук спектейтваме някакви. Това видео не знам колко ще е дълго, може ще направим колко там, примерно 2 състезания и това ще е от видеото. Също така, ако се чуете, защо няма стримове тази седмица, защото съм много заед и трябва да обработвам видеа и такива неща. Иначе мисля даже утре да пусне един стрим, но той ще е кратък, 1 час може би. Така че който ме последва, мога да ме последва в Twitch. Ето тук някъде пред вас ще ви излезе линка. И да, благодаря. Така. И сега почваме да ги гърмим, да направо. Сега видим какво ще ни се падне трансформа. Какво състезание? Ако ви харесат такива видеа, може да се абонирате, може да харесате видеото, може да пишете един хубав коментар. И да. Също така, скоро мисля, ако почне да ми даде YouTube, да пускам лайфове даже и в YouTube, защото тук в YouTube е по-окей, защото тук имам повече хора, които ме гледат. А в Twitch не ме гледат толкова много. Охо, ето трансформ. Перфектно. Контакта обаче уж. Майко, сега ще има блъсканица. Мина тук. Дано тези състезания са някакви по-дълги, защото последно време само някакви малки състезания се падат. Там по 2 км 3. Ей с такива кодички. Не, ай с ете. Така, сега започваме. Да видим сега състезание от колко ще е дълго. Окей. Дали ще излизаме от града или няма да излизаме? Какво е това кратко състезание, бе? Аз това ви казвам, че мога да направим да 3 състезания. Пачето, това свърши за... няма 5 минути. Ма нищо е. Сега си изберем някаква кола. Коя кола обаче? Е та. Не знам, кефи ме как изглежда. Така, ние сме. Газ. Guys are perfect. Yes, бе, най-добрия. То даже виж колко българи. Те тук буквално има адски много българи, които играят. Газ. Къдясно. Майко. Ако се чуете, защо някой път не мога да завивам, защото ми е щупа един бутон и затова. После не се чуете какво става. Аре, дай взема малко слип стрим. Кубул сте съм. И това завъртя. Опа. Найде контакта се включи, сега гейбърса. Сега направо... Опа, извинявай, печега. Добре, хубава кола ми даде. Ек ми не взех буст. Добре, то... Това е... То заради него това стана, човек. Как да стане? Защото аз не исках да го блъскам и затова.
12 бях, 8. Нищо, сега ще наваксам. Дай. Дай ми буст. Пичага, да ме блъска. Добре. Абе, става, даже е добре, супер. Мисля, да, добре. Как се блъскат, бе, брат. Това е състезание, бе, пичове. Сега то ще ми сблъска, гледаш? Опа, ето. Абе, сега ще го върна тъпко на тебе. Opel Astra, бе, какво е това, бе? Аре, майко. Да, това е състезанието, брат. То свърши, това беше. Дай, буст. Няма, брат. Няма, ами те много ме блъскат. Как да стана? Гиг му написах. Да, това не играе. Това е последния. Еми, това е първото състезание, сега ще направим второ. На първо място е и ДКСРП. Това е, брат. Аз ако ме завърших 14. Става, мен много блъскахме, ако не бяха блъскали средите. Рейс. Ох. Така. Контакти без контакт, по-добре. Но това не е трансформ. Ужас. Airport, да. Само видя нещо. Записвам, че да не стане фал. Че ако не знаете, имаше 2 видеа, които не се записваха. И бях без такова, нали, без служалки. И не се чувах и направо ще поде. Това състезание да е малко по-дълго. Добре, по-дълго е. Това е много е. Еми да, това ще е последното. Това ще е последното състезание от клипа. То бая си стана, брат. Това ще е много рано. Аре. Така. Стади. Там май добре. Да става. 23 човека. Сега видят какво ще ги направя. Perfect Moments. Да го оценим сега. Perfect, най-добрия, бе, брат. Сега. Газ. Забор газ. Това е бая дълго, така че не е толкова фал.
Трябва да се кара внимателно и спокойно. Нека от мене, защото ги го направи тук що. Това на електричето е много гадно, така, като се въртиме, защото направо голям. 13 сме. Поне топ 10 да завършим този път. Дай газ. Тук було стара, бе, брат. Тук завойче. Така, дай. Майко, как ще се тресна. Аре, дай буст. Дай. Тук без буста и какво? Вот. Много сме назад, много напред отивахте. Така. О, излизаме от летището най-накъде. Тук всеки път се трескам. Буквално всеки път, направо полудявам. Този път не се треснах за първи път. Ето тук сега ще ги настигна. Май казах обратното. Бати мамата, брат. Ого, какво станало, бе? Не, бе! Добре, какви сте коли, бе, брат? Защото така се вратят като от нищото. Се удара се в нещо и това е. Мисля, като играя GTA и такива не е така. Това е Sci-Fi, не ми направо... Не съм. Тук дясно. Ара, кой правим папито? Папи. Сега ще изям твоето папи. Ама ще го настигна, защото е нещо... Дай. Опа, то отиде за гъби. Айде. Така го карам до края на състезанието. Ще стане супер. Дай. Виждам един пред мене, който мога да го настигна. Когато се бях ударил, като много съм заухав. Лате! Сега тук трябва да внимавам. Много са напред, бе. Трябва да се блъснат. Трябва някой да се блъсне, това прямо кои заети някъде. Его, опа, айде. 10. Не, 11 съм. Опа. Аре, още едно място ми трябва поне. Какво? За това ми говоря. Виж как не ми работи бутон и не мога да завия надясно. Дето не ми работи. Най-са то. Няма Wi-Fi нещо. Май. То къде отиде, бе? Видяко. А зад мен е... Ако направя една грешка само там. Дай, кодички. Дай му газ. Тук да не отидам някъде, че няма спирачки това нещо. Не, така като се завъртим, направо попадем. Ето къде е, ето от равности. Кога за мен е папито? Папи. А, 10 съм. Охо, трябва да държим тази позиция поне. Тази позиция трябва задължително. Аз какво казах, за малко ще отида в ямица.
Абе, този път карам по-добре. Че не е, че всеки път се завъртвам. Това сега ще го настигна. Ама тук. Ела, 9 съм, мале! Ей, сега ще направя някаква грешка, като се познавам. Сега се ударя някъде. Трябва да скарам внимателно. Изпълних се целта. Аз ви казвам, че тази кола е по-бърза. Давай. Ще скачаме ли? Шит. Майко. Добре. Не, стига. Девети. Става. Добре, приятели, това ще от клипа. Ако ви харесва, мога да се абонирате, мога да харесате клипа, мога да пишете коментарче. И да, това от мен. Чао.